Значи сега, някои ще кажат, че вече са го чували това. Ама е абсолютно реален случай. Не се шегувам. Абсолютно реален. Отивам аз да си взема бира. И минавам тук през нали, паркинга, който е между блоковия. И гледам една маска, се качва в колата да кара. И викам, господице, може ли само да... Она ми вика, не, вика, не ме занимая, вика, ем си гадже. Към добре, окей, имай си, никой не те спира. Ама викам, само да ви кажа, не, остави ме на мира, вика, имам си гадже. Добре бе, хубаво, имай си. Твоя воля. Мен той кома... Викам, искам само да ви кажа, госпожице, не, вика, остави ме на мира, вика, имам си гадже. Качва се нашата в колата. Аз отивам и чукам на прозореца. Она ми вика, нали ти казах, че си имам гадже? Викам, добре, аз искам ти кажа, че ти е спука на гумата. Излиза тя, гледа, шок, спука на гумата. Вика, благодаря ти, че ми каза, нали, чудесно, страхотно, невероятно. Ау, много съм благодарна, ще ми помогнеш и вика да я сменя. Викам, не, имаш си гадже.